470, това го кликна. Oh my fucking god! Wow, okay. Let's fucking go 40 от 100. Не бе, брат, аре, стига. Моля. Не бе, брат, не бе. Cubic reception. Там що? Да. О. Брат, не, стига. Там не беше се равно какво що. Не. Да. Няма какво да правим лятото. Какво искаш да отида да работя? Моля, какво промъцва това ранче, малко? Не, ти си отидил. Ти си някакъв изгнил крем, вилибата, не. Няма как това да се случи тук, ти си... Според тебе как се казва това детето дето го пее? Аро. Или е Мохамед или Ахмед. Едно от двете няма друго име в Турция. Раштафин. Раштафун или нещо такова. Holy shit, как ми си това? Някаква пълната бърготина, бата. Пълния хуй. Раштафин, вика! Или Равжахат. Да! Равжахат. Най-тъпата изхрачена шибана дума на света. Yes! Успях. Fuck this level so much. Там Мартин най-накрая мината. Mustafa, Bambauri Shafa, Shijul Anbiya, Masha'alun